Добро утро! Добро утро, прекрасни и много слънчеви хора! Днес ще ти разкажа за един модел на мислене, който е изключително паразитен, който ти пречи безкрайно и който има повече от 90% от хората въобще. Един модел на мислене, начин на мислене, който ние сме възприели като даденост, начин по който са ни научили да мислим още когато сме били деца и днешния лайв ще направи едни много-много финни настройки в начина по който мислиш за себе си. Твърде лесно се доверяваш на всичко, което минава през мислите ти и което се отнася за самия теб. А всичко това, което мислиш, се превръща в твоя фокус точка, в точката, която започва да излъчва вибрации от теб и съответно честотата, която излъчваш от теб, е същата като характер, честота на неща, хора и събития, които ще привличаш в живота си. Слушай много внимателно, защото днешния лайф е изключително ключов. Как мислиш за себе си? Искам лекичко да те провокирам да влезеш навътре и да си помислиш какво се случва, когато, например, нещо сгафиш, когато постъпиш глупово. Аз самата го правя много често и много често се улавям. Аз не казвам постъпих глупаво, аз казвам колко съм глупава. И това е един модел на поведение, чрез който и на мислене, чрез който ти се отъждествяваш с нещо негативно. Ти не казваш не постъпих добре. Ти заклеймяваш себе си и си казваш аз не съм добър. Ти не казваш в тази ситуация постъпих малко гневно. Ти просто казваш, аз съм гневен човек, аз съм човек, който лесно се ядосва. Ти не казваш, аз се провалих. Ти казваш, аз съм един голям провал. Аз съм лош, а не постъпих лошо и некоректно в тази ситуация. Тук целият списък можем да го продължаваме до безкрай. Ти не казваш, в тази ситуация не ми провървя, а аз съм кръг, аз съм лош, аз съм ленив, аз съм мързелив, аз лесно се гневя. Поставиш си сам на себе си етикети. А етикетите, които си поставяш, започва да се превръщат в твой начин на мислене. Начинът на мислене е се превръща в твой вътрешен монолог, а вътрешният монолог е всичко това, което излъчва вибрация от теб и с което ти започваш да привличаш в живота си различни неща. Откъде идва този модел на мислене, толкова паразитен и толкова вреден, който дори повечето хора не лавят, че имат? Те просто мислят по този модел. Това е един шаблон, това е една матрица, в която всички ние сме штамповани и от която няма как да се измъкнем, ако преди това не осъзнаем, че това го правим точно по този начин. Ами точно по този начин са ни говорили нашите родители. Те никога не са ни казвали, че постъпката ни е неправилна, груба, невъзпитана. Те са ни казвали, ти си невъзпитан, ти си грубиян, ти си лош, ти си глупав, ти постъпваш неправилно. И това започва малко по малко да се утвърждава, да се утвърждава, да се утвърждава, докато истински се превърне в модел на мислене. А моделите на мислене, които непрекъснато упражняваме и упражняваме и практикуваме, те се превръщат в модели на поведение. Колко е пряка връзката, нали? Колко всъщност изглежда лесничко всичко. Това обаче е начина, който ние продължаваме да предаваме и на нашите деца. Ние никога не казваме на детето ти излъга в тази ситуация. Ние му казваме ти си лъжец. И в детето започва малко по малко да навлиза осъзнаването, че то не е добър човек, че той е лош човек, че той е лъжец, че той е грубиян, че е невъзпитано, че е мързеливо и всичките тези неща. Вярвам, че при теб не са съвсем всичките на куп. Вярвам, че при теб са само някои. Но в последствие модела, който ни е предаден от нашите родители, се превръща в наш вътрешен монолог и съответно малко по малко ние започваме да вярваме на това, което все по-често повтаряме. Колкото повече му вярваме,
толкова повече ние инстинктивно и подсъзнателно започваме да принизяваме себе си. Когато принизяваме себе си, откъде да дойде чувството за самоуважение, за увереност и всички онези неща, които липсват на голяма част от съвременните хора. Ето ти едно много сериозно, един много сериозен матричен принцип, който разбираш или не, той съществува вътре в мисловния ти поток и той ти действа. За съжаление, той действа повече на подсъзнателно ниво и на човек му е доста трудно да осъзнае откъде му идват всичките тези мисли за самия него. Сега ще ти кажа обаче най-важното. Слушай ме много внимателно, защото представи си абсолютно същия принцип, съпоставен към небето. Погледни нагоре към небето или погледни през прозореца нагоре към небето. Погледни небето. Небето преминава през много различни състояния, но това ние наричаме време. Времето е променливо. Времето може да бъде един ден слънчево, друг път да е буреносно, трети път да вали градушка, четвърти път да бият гърмотевици, да вали проливен дъжд, след това пък да има дъга. Всичко това обаче е време. То не е небето. И небето не се отъждествява с времето, което минава през него. Абсолютно същата алюзия се случва и със самия теб. Много често бъркаш твоето моментно поведение с твоята същност и твоята личност. Да, точно така. Всеки ден ти минаваш през различни емоционални състояния, но те не те правят лош, недостоен, лъжец, некоректен. Може би в някакъв момент си постъпил по такъв начин, но това е само времето. Ако днес има супер проливен дъжд, може би след един час ще изгрее много ярко слънце, а може би дори някъде там, в самото изгряване на слънцето, ще видиш дъга, а може би две, и тя ще озари с цветовете си цялото небе. Не се отъждествявай с времето. Не се отъждествявай с твоето моментно поведение. Започни да наблюдаваш как мислиш за самия теб. Как квалифицираш самия себе си. Защото това са нещо като договори, които ти правиш със самия теб. Това са едни етикети, които обаче забележи сам слагаш на теб самия. Етикети, които сам поставяш и после сам започваш да ги утвърждаваш и после сам започваш да си вярваш и после сам започваш да променяш поведението си спрямо това, което мислиш за себе си. Случва ли ти се, на мен ми се е случвало много пъти, когато попаднеш в някаква необичайна за тебе среда, сред необичайни хора, които те гледат по някакъв подозрителен начин и ти знаеш, че те имат някакво изградено негативно мнение за теб. Те те гледат подозрително и очакват всеки един момент ти да проявиш точно тази негативна своя черта, която те знаят по някакъв начин. И ти започваш да се държиш супер неестествено, тъй като че ли започват да ти предават цялата тази нагласа и настройка и очакване, което имат към теб. Ти започваш да се държиш толкова неестествено, че започваш сам, без да знаеш откъде, да вадиш от себе си точно такива модели на поведение, които ти дори те не са твои, дори не можеш да предположиш, че би могъл да се държиш по подобен начин. Ето по този начин ни влияят и мислите, които имаме за самите нас. Много често тези договори, които подписваме с самите нас, и в тези договори ние сами се поставяме на колене. Ние сами се интерпретираме като жертва. Ние сами се отъждествяваме с тези негативни качества, за които стана въпрос. Един много интересен парадокс сега ще ти кажа. Защо, когато ти се случи нещо хубаво, защо, когато постъпиш по един брилянтен и прекрасен начин, ти не се отъждествяваш с хубавата си постъпка, а по-скоро си кажеш, това е някаква случайност, я без да искам успях да измисля точно какво да отговоря в точния момент, обикновено това не ми се случва,
Това винаги го отдаваш, когато е нещо добро, като плод на някаква случайна, ама много случайна, чудата случайност. Обаче, забележи, когато става въпрос за негативния план на твоето поведение, ти винаги приемаш дори една негативна постъпка като част от твоята същност, като част от твоята личност и като характеристика на твоя характер. Започни да наблюдаваш какви са договорчетата, които всеки ден по много пъти сам разписваш със самия себе си. И започни да наблюдаваш тези етикети, които си лепиш сам. А онова, което сам си лепиш, онова, което сам вярваш за себе си, се превръща в твое вибрационно излъчване. Вибрационното излъчване е онова, което започва да настройва хората и по определен начин. Ако ти мислиш, че си такъв човек, ти инстинктивно, енергийно ще го предаваш и на хората, с които общуваш. Започни лекичко да се разграничаваш. Разграничи кое е времето и кое е небето. Защото небето е безкрайността. Небето винаги е там, винаги го има и то винаги е светло и чисто. Това, че от време на време се изплува с облаци, това, че от време на време има бури, не прави небето лошо. И тези бури не го охарактеризират. И небето не се отъждествява с гръмотевиците, светкавиците и бурите. Небето знае, че един ден, в един момент, рано или късно, и това ще отмине. И това ще отмине. Наблюдавай този феномен. И започни лекичко да разграничаваш твоята личност от твоите постъпки. Твоите характеристики, твоята дълбока същност от твоето моментно поведение. Това са две много различни неща. И всеки път, когато си кажеш колко съм глупав, колко съм непохватен, колко съм лош, колко съм невъзпитан, колко съм мързелив или всичките онези неща, които понякога имаш навика да си повтаряш за самия теб, веднага улови този момент и си кажи: момент, стоп, улових нещо много същностно. Да, аз може би постъпих глупо в тази ситуация. Аз може би се разгневих в тази ситуация. Аз може би не постъпих коректно в тази ситуация. Аз може би бях леко невъзпитан и грубо в тази ситуация. Но това прави ли ме груб, невъзпитан, мързелив, некоректен и всичките тези неща, за които говорим? Не. Това само е част от твоето поведение, а не от твоята личност, не от твоята дълбока същност. Защото прекрасно и слънчево същество. Ама ти си небето, ти си безкрая, ти си онази перманентност, в която можеш да потънеш с най-красивите си качества и характеристики. Ти си нещо много повече от една буря или нещо много повече дори от една дъга. Ти си безкрайната перманентност. Ти си същество, което е много повече от моментни емоционални състояния. Разграничи себе си, поведението и твоята същност и дълбоката ти изконна личност. Това са две различни неща. И спри да вярваш на всичко, което мислиш, на всичко, което минава през ума ти. Спри да го приемаш за абсолютната даденост, само защото може би някой ти го е повтарял в детството, само защото може би някой до теб, който не е достатъчно добронамерен, ти го повтаря в момента. Това, че някой ти слага етикет или че самия ти си слагаш етикет, не означава, че ти си длъжен да се отъждествиш с него. Разграничавай двете неща. Едното е небето, другото е времето. Небето е безкрайно и перманентно и вечно съществуващо. Времето е моментно, променливо, много бързо, изменчиво. Това се случва и във вътрешен план. Абсолютно същото.
беше много важно да направим този лек клик и да направим тази много финна вътрешна настройка, защото това е едно от нещата, които много те подвежда. И когато вървиш по пътя си, и когато започнеш да боравиш с нещата, за които си говорим, с законите на Вселената, тогава има един момент, в който може би този модел на мислене ти слага една преграда, от която нататък, като че ли ти не можеш да надскочиш себе си и своите възможности. Ето ти още един ключ, ето ти още едно пъзелче, което да поставиш на правилното място и което съм уверена, че те открива в точния момент и ще ти помогне от тук нататък да продължиш още повече напред и нагоре към светлината, защото ти прекрасно и слънчево същество. Ти си истински чисто, кристално и много светло същество. Просто честичко си мислиш обратното. И понеже честичко си го мислиш, започваш постепенно да забравяш за това, че ти си светлина. Да, в днешния ден бъди много внимателен за това, което ти казах. Всеки път, когато ловиш, че си казваш колко съм глупав, веднага го смени. Окей, може би постъпи глупово, но това не ме прави глупав. И всички от тези неща, за които си говорихме, наблюдавай. Наблюдавай модела на мислене, този толкова паразитен модел на мислене и започни лекичко да го моделираш и да го промениш. И също така, наблюдавай, когато някой се опитва да ти вмени какъв си ти. Ти си човека, който най-добре знае какъв си ти. И още нещо. Внимавай какво казваш на хората до теб, на децата, на любимите същества до теб. Дали самия ти не създаваш програми за тях? Много интересна тема, нали? Истински вярвам, че те е намерила в точния момент. Сега ти пожелавам да изживееш един много вълшебен, много пълен със светлина и хубави мисли за теб самия ден. Вълшебен ден ти желая! До скоро! Чао-чао!